много неща се струпаха едновременно. Ако искате и COVID пандемията, ако искате и войната в Украйна с увеличаването на цените на строителните материали. Така че само имаше давам един пример, извинявам се, че ви прекъсвам. Да. Ние чакахме близо половин година Министерство на финансите да изработи специална методика, по която да индексираме договорите на строителите във връзка с свръхинфлацията. Те буквално спряха да работят. Нямаше кой да ги накара. И ако мога да обобща темата, както казах, недобро планиране за някои етапи от строителството, но и недобра работа от самите изпълнители, строителни фирми. Може би трябваше да се вземат крайни мерки, дори с цената на прекратяване на договорите. Да, възможно е, макар че това също би донесло така финансови неудобства на общината, тъй като ще има неустойки при прекратяване на договорите. Ще има неустойки, тежки процедури нови по Закона за обществените поръчки. Да. Една от важните теми в последните дни е бетонния мост. Затварянето му, реконструкцията, хората се притесняват, Общинския съвет прие декларация, че не иска да по-рано от необходимото да бъде затварян моста. Кажете какво ще се случва? Вие виждали ли сте го този митичен проект, за който се говори вече сума ти време? Аз останах изумен от позицията на определени политически сили с тази декларация, с искането да се отложи реконструкцията на бетоновия мост с една година. Това е абсолютно популистко и несъстоятелно. Лично съм присъствал на множество срещи с НКЖИ и с строителите на реконструкцията на ЖП възела. В предишното ръководство дори бетоновия мост е бил зачертан от проектите на НКЖИ. Ние не само, че го спасихме, а и направихме така, че НКЖИ да го финансира реконструкцията. За зрителите само напомням, че проблема с бетоновия мост е не около 60 см, които не достигат за изграждането на високоскоростното ЖП трасе, което минава под него. И има проблеми с пантографите на влаковете. А затова е необходимо в горната му част да бъде повдигнат. Проектът е готов, но Община Пловдив ще издаде строителното разрешение тогава, както заявихме многократно на срещите. Тогава, когато в пълен обем бъде пуснато движението по булевард Христо Ботев, кръговото и подходите към улица Иван Вазов и Руски. Когато е готов Модър Царевец. Дами Груев, както казах, след 7 дена ще бъде пусната за движение. Тоест, когато има достатъчно байпаси за движението, тогава общината ще даде разрешение НКЖИ да направи тази реконструкция в най-кратки срокове. Уверението е, че в рамките до 6 месеца това ще се случи. Така че отлагането на тази реконструкция би довело до това НКЖИ да загуби близо 300 милиона, т.е. респективно държавата. Аз за това казвам, че подобни декларации са лишени от смисъл. Искане срещи с министра на транспорта, който в случая едва ли би решил въпроса, защото отново повтарям, когато пуснат тези главни артерии, да се отпуши движението, тогава ще има затваряне. В листата на... И само да допълня, много се извинявам. Район Южен, всички знаем, че в момента населението е над 100 000 човека. Това е град като Велико Търново с всички прилежащи села около него. Огромен брой хора, които живеят и всяка сутрин извършват различни пътувания на север. Работни, карат си децата на училище, ходят на работа. Считам, че съвсем скоро, чрез пускането в експлоатация на Модър Царевец, транспортното обслужване на Южен ще се подобри значително. А и до 1 година и пробива под Централна гара
Васил Априлов, булевард Македония. Това вече наистина ще даде глътка въздух на тези хора да се придвижват по-спокойно. За пробива под гарата, доколкото знам, крайният срок е април 24-та, така че няма една година, по-малко от една година. Дори по-малко, да. Надявам се да си спазят срока. За Модър Царевец само да кажем какво се случва там. На приключване ли са вече дейностите до нова година? Модър Царевец е на финал. Аз доскоро почти ежедневно бях на терен с колегите от строителството. Знаете, там обектът е доста тежък, инфраструктурен, преплетен с такъв на ВиК и изпълняван от още две фирми, на Драгиев и Парсек. Но за наша радост, може би съвсем скоро, той ще бъде готов за пускане в експлоатация. С готовия Хаджи Димитър булевард, който пуснахме в експлоатация, вече до голяма степен движението в този ареал ще се отпуши. Предстои реконструкция на улица Царевец. Която евентуално в следващия мандат ще правите. Има избран изпълнител, гледали сме проекта многократно, давали сме предписания и Пътна полиция, и ние от общината към проектантите за светофарни уредби, за това как да бъдат ситуирани тези кръстовища от Модър Царевец до Пещерско шосе, така че да има пропускливост на движението. Знаете, там се зауства вече самия колектор. Да. И това е финала на южния обходен колектор. Само в тая връзка да кажа. През последните години Пловдив и агломерацията са едни от най-бързо развиващи се в икономическо отношение райони. Ако не бяхме направили най-модерната на Балканите пречиствателна станция на Ягодовско шосе, ако не бяхме започнали работа по южния обходен колектор, както и връзката с северния, няма как този разцвет на Пловдив да продължи. Защото бихме изпаднали в ситуация, в която да не могат да бъдат поети отпадните води. Това е свързано и с тежки екологични проблеми, наводнения и така нататък. Тоест, тази инфраструктура е абсолютно задължителна на Пловдив да се случи. Разбирам неудобството на хората. Аз пак ще го повторя, но почти всеки ден деня ме е минавал с по няколко часа на Хаджи Димитър или от северната страна на ремонтите. Постоянно в диалог с изпълнителите. Съжалявам за неудобството на хората, но пак казвам, до една година това всичко ще бъде забравено. Но това е абсолютно необходимо. Без него Пловдив няма как да се развива. Само ако позволите да се върнем на бетонния мост, тъй като темата ми е много важна и много не само на мен, и на всички граждани. В листата на партия Свобода, на която вие сте водач и кандидат за кмет на община Пловдив, на второ място е господин Величко Родопски, който в изтичащия мандат е ваш колега, заместник кмет по финанси. Бетонния мост, повдигането от тези 60 см ще се прави с финансиране на държавната компания НКЖ. Но трябва да има развръзки. Господин Родопски, правил ли е някакви изчисления, дали колко и дали ще има възможност общината да финансира тези развръзки? Тъй като през годините проекта се променеше, колегите от строителство и инвестиции са направили необходимото за отчуждаване на част от имотите, които са от южната страна. Правени са съответните количествено-стойностни сметки, колко ще струват тези развръзки, защото сте абсолютно права, че минавайки под гарата, трафикът някъде трябва да отива. Предвижда се уширение на някои от съществуващите улици и изграждане на съответните байпаси, които да отвеждат движението. Така че, ако ме питате за стойност, цена, не мога да ви кажа. Не, то не може да се посочи, тъй като тя е променлива величина. Променлива е величината, но мислено е в тази посока. Пак казвам, отчуждителните процедури са преминали. Въпрос е на провеждане на обществена поръчка. Първо проект, одобрение, разрешение, обществена поръчка, фирма, която да ги изпълни. Това е втория етап, който това вече си е 100% ангажимент на общината. И не трябва нито ден да се бави
това нещо с проектирането на развръзките.